Хората са ограничени същества. Хората виждат това, което не виждат животните, а животните виждат това, което ние не виждаме. Пилотите виждат това, което обикновените хора не могат да видят. А всъщност има едно нещо, което много малък процент може да види. Някой от вас някога наблюдава ли нещо под микроскоп? Ако не сте, аз съм го правил. И това, което се вижда и това, което се забелязва, искам да ви го кажа, че е изцяло нов свят, нова биология, нов космос, нова цивилизация. И именно днес в този видеоклип ще говорим точно за това, приятели. Неща, които са наблюдавали под микроскоп и които могат да се видят само под микроскоп. Нито един човек няма зрението да види нещо, което може да го види човек под микроскоп. Това е удивително. Видеоклипът ще е много интересен и съм сигурен, че много ще ви хареса. Нека да спрем до тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. Светът около нас е удивителен, но ако го погледнем под микроскоп, ще стане още по-невероятен. Цял свят може да бъде скрит в една капка вода. Една малка песъчинка очудва с разнообразието и сложността си, а следата от инжектиране може да се окаже огромна дупка. С вас е Ханин Фая и днес в това видео ще ви покажа обикновени неща под микроскоп, които ще ви очудят. Погледнете по-близо кожата, опитайте се да разгледате малко по-подробно. Ще видите линии, финни косми и може би нещо друго, но само с микроскоп можем да видим всичко възможно до най-малките детайли. Ако погледнем кожата с не много мощен микроскоп, можем да видим епидермиса достатъчно подробно. Ако използваме по-мощен микроскоп, то можем да видим масните жлези, космените фоликули, дори мазнините ще станат видими. Но ако използвате най-добрите микроскопи, тогава кожата като цяло ще престане да изглежда като кожа. В такива рамки кожната покривка е едва разпознаваема. Предлагам също така да разгледаме как изглежда една инжекция под микроскоп. Първо, самата игла не изглежда много позната, защото обикновено не изглежда кръгла. Можем да видим как точно преминава в кожата и какво остава след това. Огромна дупка. Нещо, което трудно можем да видим с невооръжено око. Под микроскоп изглежда като гигантска дупка, сякаш е някакъв вид кратер или пещера. Това е просто белега, който се създава от пробиването. Чистата вода предполага чистота и безопасност, което е логично. Ние пием чиста вода без колебание, но дори не подозираме, че можем да намерим много интересни неща в нея. Дори в чистата вода можем да намерим микроскопични отпадъци, страховити протозои и дори микроскопични водорасли. Но все пак, ако всичко това е чиста вода, то в много малки количества, така че може да пиете такава вода безопасно. Но мръсната вода е различен случай. Ако погледнем мръсната вода под микроскоп, ще видим целият цвят, който гъмжи от микроорганизми, опасни бактерии и бръчици. Само си представете как всичко това влиза в човешкото тяло и това може да се случи, ако човек, например, случайно отпие глътка вода на плажа. И така. Има един тип специфична мръсотия. Мръсотията под ногтите. Отстрани изглежда като картина на някой импресионист, но това е светът, който живеят хората, които не спазват хигиена. Мисля, че това е ясен пример, защо се струва да се грижите за ногтите си. Нека да се отклоним от тези истории и да разгледаме нещо красиво. Пясъкът. Изглежда, че пясъкът е почти най-баналното нещо на нашата планета, но ако го погледнем под микроскоп, ще видим, че това е цял свят. Трудно е да не се изненадаме от разнообразието на пясъка под микроскоп. Тук може да намерите разнообразие от частици и всички те се различават по цвят. Вие ще сте изумени от формата и размера и колко сложен е пясъкът всъщност. Това буквално е цялата вселена и това далеч не е най-голямото увеличение. В крайна сметка не сме стигнали до атомите. Между другото ще ви споделя един интересен факт, който потвърждава, че пясъкът е целият свят. Учените смятат, че има повече атоми в една песъчинка, отколкото има песъчинки в целият свят. Нека разгледаме друго парче готварска сол. Може да спрете видеото на пауза, да отскочите до кухнята, да изсипете малко сол на дланта си и да се опитате да погледнете кристалите. Външно те ще бъдат сравнително големи, но е малко вероятно да видите нещо друго. Ако погледнете солта под микроскоп, тогава ще видим доста равномерни кристали под формата на купчета. Моля, имайте предвид, че за разлика от същият пясък, тук се наблюдава единство. Размерите на самите купчета са почти същите.
и формата им е близка до идеалната. Цялата работа е там, че в кристалните тела частиците са подредени в строг ред, образувайки пространствени периодично повтарящи се структури в целият обем на тялото. Ето защо кристалите от едно и също вещество, включително солите, са толкова сходни един с друг. Някой от вас чудили се някога защо химикала се нарича химикал. Ако погледнем под микроскоп, ще стане очевидно. Виждаме как мастилената топка буквално се търкаля по повърхността на хартията, оставяйки следи. Тези рамки изглеждат лепкави, така че просто погледнете за няколко секунди. И ето още няколко кадри с химикали. На тези кадри виждаме нова химикалка. Тя е почти в идеално състояние, дори по стандартите на микроскопа, която химикалка е приятно да я държите в ръцете си. А това напротив е снимка на химикалка, която е стара и много износена. Предполагам, че виждате мръсотията върху топките. Всичко наоколо изглежда като някакъв вид мухъл. Изненадващо е, че без увеличение подобен химикал изглежда съвсем обикновен. Мисля, че всички знаете как точно расте косата ни, но някой от вас виждал ли как точно расте благодарение на микроскопа? На тези кадри можем да видим как расте брадата при мъжете. Вижда се съвсем ясно. Можем да видим началото на космите под кожата. Ако увеличите изображението още повече, тогава ще видим всичко много по-подробно. Например, на тези кадри виждаме разликата между здрава и увредена коса. Тази, която е увредена, има белещи се люспи. Това се случва, ако за косата не е полагана грижа или е полагана прекалено много. И ето как изглежда нацепената коса при оголемяване. Вижда се, че се разклонява като метла и е в състояние да унищожи косата до самият корен. Сега разбирате ли защо трябва да се постригват цъфтящи краища? И още малко за тялото. Следващата спирка е езикът. Не е тайна, че папилите са разположени на езика. С тях на помощ можем да различим вкусовете. Под микроскоп те приличат повече на някакви сталагмити, розови шапки или планини. Нали така? А ето как изглежда езика с покритие. Прилича малко на морско дъно с корали. Съгласни ли сте? Добро напомняне за това, защо езикът е такъв. И зъбите също трябва да се почистват редовно. И ето, още един език под микроскоп. Той ни принадлежи на човек. Това е език на котка и изглежда, че котката има хиляди остри ботли на върховете в устата си. До известна степен е така. Ако имате котка, тогава най-вероятно сте обърнали внимание на грапавият език. Всички представители на семейството на котките имат много груб и твърд език. Първо, котките се нуждаят от него, за да ближат и разрестват своята гъста козина. А второ, това е инструмент за лов. Грубият език работи като шкурка и помага да се раздели по-лесно месото от костите на плячката. Сред вас има ли любители на шиенето? Вижте как изглеждат вашите основни инструменти под микроскоп. Както виждате, това е появата на игла с конец под микроскоп. Конецът изглежда като нещо цяло. Самият той няма свои собствени нишки, но с малък размер. Но окото на иглата под микроскоп изглежда много впечатляващо. Ето как изглежда окото на игла под мощен микроскоп. Буквално изглежда като някакъв стълб. Продължавайки темата за остри предмети, следващото е самобръсначката. Под микроскопа можем да погледнем много по-детайлно какво се крие в него. Обърнете внимание на тези вдлъбнатини. Колкото са повече, толкова самобръсначката е по-остра. А ето ги и популярните на всеки един мъж модерни самобръсначки. Предоставям ви видеоматериал със самият процес на бръснене. Обърнете внимание как ножовете постепенно се задръстват с малки косми. Това са тези косми, които се събират по ножовете, които след това ги измиваме. Но не можете да измиете всички тези косми напълно. След време те се набиват в острието и вече не може по никакъв начин да се издърпат оттам. Тук виждате пред себе си ножчето на нова самобръсначка и на стара. Ножчето е изтъркано и вътре има косми и неравности. Такава самобръсначка е по-добре да се смени, за да не се порежете. Между другото, що се отнася до порязването с тъп нож, много лесно да се порежете. В крайна сметка, той може да плъзне от ръцете ви, когато режете нещо. Ето как изглежда под микроскоп. Почти перфектна гладка повърхност. Но ако се изостри няколко пъти, самите вдлъбнатини, които вече ви показах в началото, и ножът ще се появят много бързо. И последната точка е велкро. Сигурен съм, че в гардероба ви има няколко неща с такова велкро. Принципът на работа е ясен. Закопчалката действа на принципа на репей. Когато двете ленти влязат в контакт, микрободлите се придържат към микропримките и се залепват една с друга. Ето как изглежда под микроскоп. С увеличаване принципът на действие става максимално ясен. Двете части буквално комуникират помежду си. Както може да видите, всички неща под микроскоп изглеждат много впечатляващо. Буквално цяла вселена се крие в тях. Но нека да погледнем
преминем към космоса, където може да видите много интересни неща. И като говорим за космоса, нека да погледнем нашата планета от космоса. Повярвайте ми, нашата планета не винаги изглежда толкова красива, погледната от космоса. От някои места в Вселената, нашата Земя изглежда като истинска прашинка и сега ще се убедите в това. Нека да започнем с нещо по-близко. Например с тази легендарна снимка. Може би това е най-известната снимка на нашата планета. Тя носи името Blue Marble или Син мрамор. Тя е направена от екипажа на Apollo 17 през декември 1972 година. Антарктида, Африка, Арабският полуостров се виждат ясно на снимката, както Индийският и Атлантическият океан. За сега сме близо до Земята, така че може да се разгледа достатъчно подробно. Ако се отдалечим от нашия Син мрамор и полетим до Луната, тогава ще можем да направим съвсем друга снимка. Тя също е доста известна, има си и собствено име. Възходът на Земята. Снимката е направена от екипажа на Аполо 8 през декември 1968 година, по време на полетите до Луната. Земята е все още идеално видима, можем също да видим океаните и континентите, но не в детайли. В допълнение към Аполо, други междупланетни станции също са снимали Земята. Ето друга известна снимка на Voyager 1. Например, на 18 септември 1977 година, на 11,66 милиона километра от Земята, това е едно от първите изображения на Земята и Луната в един кадър. Между другото, спомняте ли си за Voyager 1? Ще се върнем към него малко по-напред в клипа. Ето една подобна снимка, направена от апарата Галилео от разстояние 6,2 милиона километра през 1992 година. А тази снимка е направена през 2013 година от станцията Марс Експрес на разстояние от 8 милиона километра от Земята. Все още може да го видите доста добре, но изображението вече е размазано. Сега нека да преминем към Марс. Тук почти не може да видите нищо, но НАСА ни помага и идентифицира малка точка в небето. Това е нашата планета. И ето друго изображение на марсианското небе. По-ярката точка това е Венера, а по-малко ярката е Земята. Нека да се отдалечим още повече от червената планета и да отидем на Сатурн. През 2017 година сондата Касини е посетила там. Апаратът е уловил не само красивите пръстени на газовия гигант, но и нашата планета. Да, това е онази светла точка, когато той е бил на разстояние от 4 милиарда километра от Земята. Тази снимка е една от най-далечните портрети на нашата планета, получени от космоса. В този момент може да бъдете много шокирани. Изглежда, че няма на къде по-нататък, но оставих най-интересното най-накрая. Предполагам, че помните все още Voyager 1, така че това далеч не е била границата му. Фактът, че Voyager 1 е най-отдалеченият обект, създаден от човека. По време на създаването на това видео, той е на разстояние от на 23 милиарда километра от Земята. Това са 156 пътувания от Земята до Слънцето. Така че през 20 век Voyager е направил легендарната снимка. Това е една забележима точка върху кафявата ивица отдясно на нашата планета. Снимката е направена от разстояние 6 милиарда километра. Бях ли прав, приятели? Кои неща в този видеоклип ви харесаха повече или по-малко, или въобще не ви харесаха? Искам да чуя и да видя вашето мнение долу под видеоклипа. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар, за мен това е удоволствие. И както винаги, преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това тук е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!